2021. Предизборен диспут. Платена форма. Трибуната на Хоризонт и неделя 150 беше избрана от коалиция партии Ляв съюз за чиста и свята република, за да чуем техните намерения за работа в сферата икономика, енергетика, инфраструктура, данъчна политика и туризъм, с които се явяват пред своите избиратели в дните пречестващи 11 юли, датата на предсрочния парламентарен вод. Лало Кирило, водач на листата в 26-ти избирателен район София област, е наш гост сега. Разполагате с 10 минути, господин Кирилов. Да започнем с едно представяне на вашата политическа формация. Здравейте. Нашата политическа формация се роди точно след изборите на 4 април и когато видяхме ситуацията и в държавата, в парламента, че няма политическа партия, която и формация да поеме отговорността за управлението на държавата точно в този труден момент, беше така завладян парламента с някакви еуфория, но временна, по-скоро реваншистка, отколкото нещо за изграждане на ново и промяна, наистина на модела, а не подмяна на модела. Решихме да направим коалиция от 4 партии, в които участват и архитект Жан Виденов, и, за да се явим на 11-ти. Архитект, политически архитект. Архитект, политически все пак. Да припомним на слушателите, че Жан Виденов беше министър-председател на България в периода 1995-97 година. Така, каква икономика си представяте вие за България в случай, че имате възможност да осъществите идеите си и предизборната си програма? И ясно казахме в нашето възвание, че едно от основните неща, първо е суверенитета, с което да дава възможност на новите управляващи да взимат решения самостоятелно и свързани с добруването на народа. Ние си представяме да сложим край на деиндустриализацията в икономиката, защото виждате, че за 30 години тя се превърна по-скоро икономика на услугите, която се деквалифицираха голяма част от гражданите и се забравиха тези традиционни производства, които изискваха и даваха висока добавена стойност, които имат нужда от приложна наука, които имат нужда от високи научни достижения, и затова виждате, че има и проблеми с науката и прилагането в нашата икономика и български капитал. Така че едно от основните неща, ние виждаме връщане на държавата като играч в икономиката активен, свързана с големи производства, които са капиталоемки, които ще дават работа и на малки и на българския капитал като предприемачи, които да са обслужващи. Защото когато имаме ни структуроопределящи предприятия, винаги около тях се формират частен бизнес малък, който работи за тези предприятия и изгражда капацитет капиталов и кадрови. Само, че сегашната ситуация и ревизията, която прави служебното правителство, показват, че тези държавни фирми, които са останали, не са управлявали много добре парите на данъкоплатците. Такава ли държавна икономика смятате да развивате или някакви гаранции все пак срещу... Гаранциите... Вижте, мантрата 40 години, че едва ли не държавното предприятие е нещо лошо. Аз не вярвам много в тях, защото виждат, че едни от основните играчи на българската пазар са международни компании, които са предимно от държавно участие. Това, че трябва да се подобри управлението на тези предприятия, това е сигурно, и затова трябва да почне първо да се спазва Конституцията и след това законите на страната. В нашите закони има нормативната уредба е достатъчно добра, за да даде гаранции за добро управление на тези фирми. Да има отчет, който е предвиден, но не се прави на всяко 3 месечи, 6 месечи в края на годината. Да има и публичен отчет. Така че това зависи от политическата воля, не толкова от формата на собственост.
Да, защото сега държавните предприятия са раздавали авансово пари на фирми, например, за строежи, на магистрали. Това е политическа воля и това е вече идея, начин на управление, модел на управление. Които дори нямат разрешение за въпросните строежи, така че парите на данъкоплатците се явно се харчат много лесно. Кажете, каква енергетика трябва да има България според Ляв съюз за чиста и свята република? Ядрена енергетика, въглишна енергетика или зелена и възобновяеми източници, каквито са сега плановете на Европейския съюз? И това ясно сме засегнали в нашата програма. Да, трябва да има от всичко, от всичките тези компоненти, но не трябва да деиндустриализираме и също енергетиката, защото виждате, че дори една Германия в момента така намали темповете в последните години на зелената енергия, защото се вижда, че цената на енергията става много висока и дори за тях става непоносима. Смятам, че трябва да се и ние смятаме от Ляв съюз за чиста и свята република, че трябва да се продължат инвестициите и в ядрена енергетика, да се продължат инвестициите и в въглищните централи, като се модернизират и се достигнат европейските и световните норми, защото една бърза така предвидена затваряне на тези сектори, на тези предприятия в зелената сделка, мисля, че ще деиндустриализира още повече държавата, ще създаде голяма безработица, за която трудно ще бъде поета от нашата икономика в това състояние. Важен въпрос. Бихте ли продължили проекта Белене? Държавата трябва ли да участва в този проект? Или да се търсят нови мощности за АЕЦ Козлодуй? Моето мнение лично тук ще изкаже, че и двата проекта трябва да се направи първо оценка, да се направи анализ до къде са стигнали, да се направи, да се погледнат финансовите анализи, защото все пак ние нямаме тази информация, която има в министерствата. Съгласете се, че една част от тях е от информацията е секретна или е класифицирана, която няма така свободен достъп, но мисля, че трябва да се инвестират и да се търсят нови варианти за изграждане на мощности. И АЕЦ Белене, и АЕЦ Козлодуй, които да балансират и да дадат достатъчен капацитет на ядрената ни енергетика, защото виждате, че Козлодуй така или иначе наближава периода, в който ще трябва да бъде или модернизиран, или да бъде затворен. И така ще закрием поредния сектор в българската икономика. Ако зависи от вас, ще продължите ли програмата за саниране на жилищни сгради, която започна правителството на Бойко Борисов и за която сега вероятно ще има ресурси по плана за възстановяване и развитие? Ако зависи от нас, първо трябва да там, така особено в началото на тази програма, се виждаха доста така притеснителни данни, свързани с цената на санирането на квадрат. Трябва да се направи един обстоен анализ. Първо да се погледнат наистина ли тези данни, които излизаха, са верни. Да се предоговорят стойностите и цените на работите. И да, бихме продължили да... И обема на дейностите. И обема на дейностите. Облепянето на панелните блокове с стериопор не дава особен енергоспестяващ ефект. Да, разбира се. И там целите бяха други, освен облепянето с картон, трябва с стереопор, трябваше и да се проверят и връзки, част от тях трябваше и да се инвестира така и в по-висока енергийна ефективност от това облепяне, което при първия по-силен вятър на места падаха цели структури от картона. Сега, ясно е, че България е най-бедната страна в Европейския съюз и че когато леви партии ни управляваха, въвеждаха десни модели на данъчна политика и обратно. Сега, вие като лява формация, ще оставите ли плоския данък или ще мислите за подоходно облагане по скала, така че богатите да плащат повече от бедните и да има един минимум, който да гарантира жизнения стандарт. Виждате, че този дебат го има дори на световно ниво. Преди няколко седмици G7 се събра и взеха решение, че трябва да се спре с данъчния дъмпинг. Говори се вече за данъчни ставки от 15%, въпреки че част от членовете на G7 настояваха даже за ставки от 21%. Нашата теза е, че трябва да има прогресивно данъчно облагане. То не е само да засяга за хората, за физическите лица, а и също и фирмите.
капитала, защото в момента виждате, че основни приходоисточници в бюджета са косвените данъци и данък върху доходите на трудещите се. Това, което ще въведем, и то няма как да не се въведе, това е необлагаем минимум, за който ще спомогне за работещите бедни да облекчи малко тези работещи, които нямат достатъчно доходи. Виждате, че като народни представители в 44-то народно събрание, ние направихме на два пъти точно такова предложение за въвеждане на първата стъпка, необлагаем минимум, заминаване към подоходно семейно облагане, защото сега може и да е ниска данъчната ставка, но е широка данъчната основа, която също така товари голяма част от българските граждани, дори с средни и така надсредните доходи. Така че трябва да се помисли с стръмна данъчна ставка, скала, и да се направи необлагаем минимум и как да се формира данъчната основа. Според статистиката, между 2/3 и 3/4 са българите, които живеят под прага на бедност. Какво може да се направи за тези хора, за да имат по-добро качество на живот, и каква е перспективата при евентуално ваше управление? Аз споменах една част от това. Това е данъчното облагане, с което те ще бъдат ще се чувстват най-добре от него, защото ще могат да връщат част от да си връщат данъка, който им е взет авансово. А другата е и намесата на държавата, която в икономиката, която ще гарантира и ще създаде конкуренция за по-високи работни заплати. И единствения начин за създаване на по-висок стандарт е по-добра икономика и по-развита икономика. Давам пример, че 2009 година, ако помните, беше спрян един проект от правителството на Бойко Борисов, който беше свързан с нанотехнологиите. Струваше на държавата само 60 или 70 милиона долара, който щеше да доведе в България такова производство и да се създаде такъв сектор с сигурно доста скъпо платени работни места, и вече щяхме след 12 години да има изграден сектор, който да има развитие и науката и всичко свързано с този вид производство. 30 секунди за туризма, който е голям, има голям дял в българския брутен вътрешен продукт и е много ударен сега от кризата около пандемията. Какви са вашите идеи за туризма? Това, което е туризмът, е ударен не само от пандемията. Знаете, че още от когато влязоха санкциите срещу Русия, голяма част от руския турист спря да идва на българското Черноморие, въпреки че е собственик на имоти. Това, което ние предлагаме и заявяваме, то е свързано също с суверенитета, да може да взимаме самостоятелно решенията си, да може да облекчим всички туристи, които искат да посетят нашето Черноморие, дали европейски, дали от страни, които се нуждаят визи, да имат по-бърз достъп, по-лесен, по-ефтина виза. 25 секунди, аз предлагам да ги използвате, за да кажете на нашите слушатели името и номера на бюлетината, с която се явявате на изборите на 11 юли. С номер 17 в бюлетината, Ляв съюз за чиста и свята република. Ще има ли конкуренция в лявото пространство жестока, тъй като това е поредната лява формация, която спори за гласовете на левите избиратели у нас? Аз мисля, че първа битката за лявото предстои, защото виждате, че в момента има една лява партия, която се нарича лява голяма партия, но тя изповядва десни идеи. Не може да си ляв човек и да искаш да увеличаваш данъка върху труда и да намаляваш данъка върху капитала. Благодаря ви. Коалиция от партии Ляв съюз за чиста и свята република с Лало Кирило, водач на листата в 26-ти избирателен район София област. Имахме възможност да ви запознаем с идеите на тази коалиция, която се явява на изборите на 11 юли, предсрочени за Народно събрание. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.